преди тях най-важната институция, която организираше, пазеше, съхраняваше българите в Македония и Тракия, беше българската екзархия. Не може в този ден да не отдадеме, почит, преклонение към нея, към нейния духовен пастир и духовен пастир на всички българи, екзарх Йосиф, който в продължение на десетилетия много умело, дипломатично и духовно водеше българската политика в Македония и Тракия и позволи нормалното развитие, утвърди културната автономия на българите в Македония, черкви, училища, средни училища във всички градове. Имам един въпрос. Да. Тъй като много удачно споменахте за ролята на българската екзархия. В Скопие, днешно Скопие, някои псевдоисторици внушават, че български език, на който се говори в училищата, на който говорят нашите брати в Македония по време на възраждането, е език, който е ми внушен чрез учителите, пращаните от екзархията. А всъщност истината е друга. Истината е, че те преподават, обучават населението народния му бащен език. И затова е така популярна, нали, затова е така популярна екзархията. Аз искам да кажа, че далеч преди създаването на екзархията през 870 година, в началото на 30-те години в по-големите градове в Македония и Тракия възникват български общини, които организират български черкви и училища и в тях се преподава български език на тогавашното развитие на български език. Така че няма и помен от някакви тогавашни идеи нито за македонски език, нито за македонска история, нито за македонско деление. Напротив, македонското име е било символ на най-здрава българщина. Така че... Затова и тези, когато са наши сънародници, когато са опожарени къщите им, когато са нападнати от турската войска, да, бягат в България. В свободното княжество в Сърбия, България. Бягат в Гърция, бягат в свободното княжество. Нито един не отива нито в Гърция, нито в Сърбия. Бягат в България. Без преди това тук да имат тяхни бежанци, за да отиват при тях. Значи, това е първото бягство. Бягат в свободното княжество България. Не споменаваме, че не само екзархията беше този институт, който пазеше и развиваше българското национално чувство, но и въстание в Македония избухва, Кресненско-Разложкото въстание срещу Берлинския договор, като един въоръжен протест срещу разпокъсването на България, Берлин и желанието на македонските българи да се присъединят към свободното българско княжество. Така че факти, събития, личности, творци на българската история в Македония от това време, колкото искате, и заради това ние нямаме нужда от постоянно повтаряне на тези или онези факти, защото светът е съвсем наясно с българската история. От това време и откъде е откъсната Македония и Тракия. Какъв е езика в нея, какви са стремежите в нея и така нататък. През 90-те години, по-точно 1893 година, в Солун група български интелектуалци, младежи, последователи на Ботев и на Левски, техни ученици, решават да продължат делото на Ботев и Левски и създават
българските македоно-одерски революционни комитети. Тоест вътрешната македоно-одерска... Тоест известна в историята като вътрешна македоно-одерска революционна организация. Тя си поставя за цел да се бори за извоюване на политическа автономия на Македония и Тракия, защото така е записано в Берлинския договор. А те не са искали да предизвикат великите сили с едно говорене за пряко обединение, защото ние знаеме, че след обединението, след съединението на Източна Румелия и Княжество България, Сърбия обяви война на България. Ако сега се говореше отново за ново обединение, щеме да предизвикаме и Гърция, и Румъния, и поради това революционните дици, които създават организацията, започват да говорят за приложение на член 23 от Берлинския договор, а същата политика я водеше и българската екзархия, и всички български правителства от Берлинския конгрес до 1911 година. Те искаха автономия като етап за обединение на българския народ. Илинденско-Преображенското въстание, което беше организирано от младата българска интелигенция в Македония, излезла от българските училища, от българските военни училища и фактически организирано от българските офицери, от български учители. Ръководеното, организирано военно. Например, Гоце Делчев е български офицер. Да. Той е завършил българското военно училище. Офицер от българската армия. Главният човек, всепризнат вожд и ръководител на национално-освободително движение. Той беше главнокомандващ на въоръжените сили на българите в Македония и Тракия. Той се готвеше да оглави едно въстание, за съжаление, месеци преди решението за въстание на 4 май 1903 година. Той загива в село Баница, Серско, което е голяма загуба и за революционната организация, и за предстоящото тогава Илинденско-Преображенско въстание. Но аз зная, че за Илинденско-Преображенското въстание е писано много. Аз искам да ви задам един въпрос, тъй като навлезахме неволно. Не може в ден преди Илинден да не говорим за Илинденско, независимо каква ни е темата, да не навлезем в тази проблематика. Да. Но напоследък се появи в историографската литература едно понятие, което и мен смущава, и въпреки, че така прочитам тази литература, и други наши зрители и читатели също, за така наречения втори Илинден. Какво е това? Бихте ли обяснили на нашите зрители какво се крие за това? Започнаха напоследък в различни историографски писания, не български, да се появява това понятие. Да делят първи Илинден и втори Илинден, като втори Илинден. Какво е това? Обяснете, за да се спрат, за да така да се предотвратят спекулации, които се правят с недобро чувство към българската история. Въпросът е много резонен, интересен и мисля заслужава изяснение даже така от тази трибуна. Така наречения втори Илинден, той не се появява сега, а от десетилетия, от 1944 година на едно събрание, антифашистско събрание, наречено в Македония, на което присъстват главно сърби, начало с Светозар Вукманович Темпо, се взема едно решение Македония да бъде обявена